Към момента имаме план с над 110 мерки. Не мога да кажа точния брой, защото дори по време на заседанието бяха направени предложения от различните институции за мерките, които ще бъдат приложени с оглед на превенция на конвенционалната престъпност. Тук искам да ви обърна внимание, че нашия акцент е върху превенцията, върху предварителните мерки, а не върху конкретните оперативни мерки за справяне с този тип престъпност. Считаме, че от тук трябва да започнем, за да имаме увереността, че отделните институции ще работят по своите предложения и няма да ги оставят на по-заден план в интересите си, в приоритетите си. Планираме да подпишем споразумения с отделните ведомства и министерства на базата на годишния план за изпълнение на техните мерки. Това не е просто административна процедура. Това е една основа, която ни дава така увереност, че можем да тръгнем към систематичност на провежданите на политики, за да можем да имаме и систематичност на положителните резултати от тук нататък. Пет основни приоритета са заложени в плана. Те са изграждане на сигурна и безопасна среда в населените места, създаване на условия за намаляване на риска от престъпления сред уязвими групи, специално деца, учащи се, възрастни, самотно живеещи, групите, които са маргинализирани, изграждане на устойчиви партньорства за превенция на престъпността между органите на държавната власт, неправителствените организации, бизнеса и гражданското общество. Основният партньор в нашите усилия остава Сдружението на общините и някои от другите институции. Изграждане среда на толерантност сред децата и младежите, възпитаване дух на отговорност и развиване на гражданска култура. И петия приоритет – техническо и организационно обезпечаване на превенцията на престъпността. Всеки един от тези приоритети има и по три цели. Всяко едно от ведомствата предлага мерки за изпълнение на отделните пет направления. Второто съществено, според мен, решение, което взехме днес, е, че по всяка една от предлаганите мерки има предложени и законодателни промени. Считаме, че ще бъде полезно и ефективно да обединим усилията си, така че да предложим един общ пакет от законодателни промени, които да гарантират изпълнението на нашите намерения и изборените мерки. МВР ще го организира, Министерство на правосъдието се надявам да води тази работна група, за да можем с оглед и на предстоящите промени в наказателния кодекс и наказателно-процесуалния кодекс да успеем да се включим на време, за да подсигуриме и законодателно своите усилия.